Как приемате тази книга? Със сигурност много от историите вътре са свързани и с вас. Наистина е така, защото аз съм от 67 година, докато не се отказах от футбола, бяхме заедно. Мечи, трябва някакво думи, но изключително момче. Като характер, като приятел и като футболист най-вече. Надявате ли се тази книга, попитахме го и него, да послужи като пример за младото поколение? Тези, които са вашите наследници в клуба и тези, които обичат Левски? Ще ми се много да е така. Но аз преди малко казах, че тук имаше към десетина малки деца и казах, че тия ще бъдат наши наследници. На тия не им вярвам, които са след нас бързите. Защо не им вярвате, господин Ивко? Много песимистично преди утрешното дерби с ЦСКА. Така с тъга го казвам, но последните 10 години нищо не ми така доверя. Може ли победа срещу ЦСКА утре да ви накара поне малко да повярвате в тези играчи? Не, аз съм винаги бил оптимист, ама не мога да... Просто нямам така сърце да казвам само хубави работи. Мен ми се иска много да почна да давам интервюта така с дигната глава. Какво им липсва на сегашните футболисти на Левски? Е, вижте, това само не е сега. Вие сами знаете повече от мен, че тук за 5-6 години да кажа, айде 70, минаха към 60-70 футболисти, които така и не ги разбрахме за какво бяха тук и не случайно се отидаха много бързо. Като член на надзорния съвет сега ще се борите ли именно с тази негативна тенденция в Левски? Абсолютно да. Ще трябва да имаме нещо, стратегия, защото до сега работехме на парче. Дай Боже да има така и средства, защото едно от големите беди в Леска последните 7-8 години няма пари. Без пари трудно се печели. Уверен се. Мисля нещо друго, че след като нямаме пари, защо трябваше да докараме тук 50 човека, като имаме две школи, които спокойно можеше да ги провериме тях. Имате ли уверение сега от Спас Русев, който не е тайна, бил и в Турция преди няколко дни да преговаря с голям спонсор, имате ли уверение, че ще има по-сериозни средства във всяко едно отношение? Надявам се, аз мисля, че тази среща не е случайна. Той не е в никакъв случай отишъл да гледа тениса там. Дай Боже да направи някакъв трансфер там. Очакванията на Кирил Ивков и пожеланията към футболистите за утрешното дерби срещу ЦСКА, което чака цяла България? Под сърце им желая успех, защото аз не мога да мраза футболисти или Леска. Аз и друг път съм казал, ставало въпрос са последното време за това, което се случва с Мари, с Наско Сираков. И аз мисля, че скоро по бит казах моето становище за, особено за Наско Сираков и за Мари. Че аз никога няма да пливам тия двама човека, докато съм жив. Прогнозата на Кирил Ивков за вечното дерби, как ви се иска да протече то? Аз все искам поне 2-0 да ги биеме, така да свършат. Да, просто да така прекия противник за второто място да го елиминираме. Отказвате го утре с една победа? Аз се надявах много. Те момчета, които играха с Дунав Русе, аз знаят, че след Дунав Русе идва ЦСКА. Тие два мача бяха изключително важни за нас. Една победа на Дунав Русе, една победа с ЦСКА. Но се надявам така. И вчера бях тук, разговарях и с сбора. Проблеми няма със състава. Здрави са момчетата. Дай Боже утре да покажат наистина, че се борят за нещо.